последните години разчупихме клишето за банков експерт и традиционно банкиране. Разкриваме възможности навсякъде и не се страхуваме да бъдем различни. Работата на мобилния банкер е предпочитана, защото е свързана със свобода. Доверие. Динамика. Мотивиращи доходи. Работата ни е интересна и нетрадиционна за банковия сектор. Вярваме в общи каузи и работим с амбицията, че дори с малки стъпки можем да променим света. Силни сме като екип и в личните постижения. Постигаме впечатляващи резултати. Успехите ни се забелязват и насърчават. Получаваме безплатни обучения и неограничени възможности за развитие. Създаваме интересни социални контакти. Имаме свободата да организираме сами работния си ден. Умело съчетаваме личния живот с професионалната кариера. Създаваме приятелство всеки ден и се забавляваме. Мобилният банкер е успешен, защото е позитивен. Организиран. Отговорен. Креативен.